Клиентите ми са толкова рандъм. Клиентка си поръча 1 метър картина на Патрик като жена. По-абсурдното е, че се получи много добре. Това го казвам с най-добри чувства. Мисля, че това ще е най-странната ми поръчка. Ох, откъде да започнем толкова невероятно странна картина? Ами естествено, че от фона. Видяхте ли промяната в цветовете? Тук малко снимах с влогинг камерата ми, тъй като телефона ми се зареждаше. Разликата е очевидна. Накратко за мотивите за тази картина. Тя е бременна, ще има момиченце и явно се вижда като бременна морска звезда. Или харесва Спонж Боб. Не съм много сигурна. Май не ви помогнах много. Мисля, че също така харесва медузи. И понеже ще има момиченце, момиченцето ще изобразим като Бамби в картината. Патрик обаче трябва да е в черна коса, а не и с руса. Много се забавлява в процеса, толкова ярки цветове, странни идеи на едно място, рядко ми се случва. Не съм най-голямата фенка на Спонж Боб и аз харесвам повече Патрик. Много ми се искаше да му нарисувам фишнети като тази снимка, но сметнах, че не е много подходящо. Нищо да и без фишнетите се получи един път. Това е много добро. Клиентката много си я хареса. На мен много ми харесва. Каза, че чудесно ще пасне в апартамента и аз чакам снимка. А сега ще рисувам на най-малкото платно. Ето разликата. Хора, не знам, обаче всеки път като я погледна се усмихвам. Аз успях ли да ви зарадвам с днешната поръчка? Напишете ми в коментарите и чао!